знам как уж изборите бяха най-честните, най-прозрачните, а сега някакви политически причини още повече, че това не се говореше до сега. Но явно, че ще се направи интервенции, БСП се готви да купи изборите. С смената на областните управители, смената на главния секретар, сега сигурно ще почнат и полицейски началници. Това ще направят.